В Шумен гостува пътуваща изложба, посветена на известния политик доктор Васил Радославов. Организатор на изявата е фондация Васил Нойков. Сред учредителите на двете фондации, които работиха върху проекта, фондация Стефан Нойков и фондация Шабдиц, са някои от правнуците на доктор Васил Радославов, а именно господин Пао Джулини и Микеле Джулини. От тях тръгва цялата инициатива. Идеята, основната идея на проекта е всъщност да се покажат не само отрицателните, но и политическите черти в половинвековната политическа дейност на доктор Васил Радославов. Васил Радославов е най-младият министър-председател на България. Поема поста само на 32 години. Той е сред основателите на либералната партия и дългогодишен неен лидер. Като премиер подготви влизането на България в Първата световна война на страната на Централните сили, за което е съден и впоследствие реабилитиран. Цялото интервю с Йорданка Янева може да видите в рубриката ни още от деня, веднага след новините.